Оценката на Елицата Настева на Бесурет е 8,834. Оценката на Диана Федченко на Обръч 8,334. Score for Диана Федченко 8.334. Оценката на Биляна Везирска на Бесурет 10,100. Ще играе Ilgaz Biber, Турция. Göster Türk'ün gücünü. Gülümse, gülümse. Kafkas için. Състезатели и треньори. В 13 часа гимнастичките от възраст девойки младша